Здравейте, мили приятели! Вече познаваме семейство Хелп, нали? 4 четки, 4 цвята, 4 защитника на усмивката на вашето дете. Синият цвят – татко Аква Хелп, розовият цвят – мама Люба Хелп, белият цвят – Сисидара Хелп и златният цвят – за най-прекрасния Слънчо. Но тези цветове не са случайни, защото ето тук, в тази кутия, живее магията на тяхната сила. 4 четки и 4 пасти в различни цветове, които съответстват на цветовете на супергерои на усмивката. Синята четка доктор Аква Хелп. Зъболекарят, който почиства зъбките на децата със своята водна струя, така че те не усещат никаква болка. Тя е толкова мекичка, че детето дори не усеща, че мие зъбките си. Розовият цвят на любовта и грижата. Мама Люба Хелп. Детската учителка, която учи децата с търпение и грижа на правилните хигиенни навици. Бялата четка Сисидара Хелп, пазителката на природата. Нейна помощничка е пастата за зъби с прополис и зелен чай, без флор и без химия, само натурални продукти. И златната четка на малкия Слънчо. Тя е не само жълта, тя е златна, защото нейната сила е златния нанопрашец по косъмчетата на четката. Това спомага за почистване не само на зъбките, но и за дезинфекциране на самата четка. Подходяща е дори за най-немърливите деца. Аз като малка нямах нито златна четка за зъби, нито книжка. Затова сега написах Супергерои на усмивката, в която ви представям нашите супер четки за зъби. В тази кутия се крие тайната, се крие магията на нашите супергерои.